Джей, искам да кажа, че това майните са най-гадното племе на Земята. Това са лоши хора, зли хора. Някой ще ме пита какво са ми направили майните. Е, много неща са ми направили, значи аз добро от майна не съм видял. Сега, ето вчера тръгвам за Пловдив да си търсим каренце за голфчето. Що трябваше да го търсим в Пловдив? Е, до сега не мога да си отговоря на този въпрос. И вече още не съм излезнал от София и на кръвуката ме спират. Добър ден, добър ден, ваши документи за проверка, давам си документите. За къде пътувате? За Пловдив. Викам, що казах за Пловдив, бе? Що не казах за Панагюрище да бях казал, бе? За кой ще друг град да бях казал, нямаше ме питате. Обаче, понеже си за Пловдив и веднага. Ми като си за Пловдив, що кажа за 200? Викам, ви само човек, що си пит, ще ти кажа. Викам, аз и за Перник да си бях ходил, аз с 200 ще я карам. Дори за Перник като ходим, карам с 230, защото съм си направил някои корекции по двигателя и изпилил съм там някои неща. Обаче тази се оказа майна, неразбран човек, лош, и ми написа акт. И аз стиснах зъби, влезнах в колата и на място направих 230 км в час и пуснах амбряжа и свърчах като ракета. Пускам радиото, не мога да си намерим място от нерви. Той няма, защото съм махнал седалките да ми е по-лека колата. И тръгвам и пускам радио, да слушам малко музика и попаднах на Пловдивско радио. И няма музика, 30 минути няма музика, само новини и тези лоши, гадни новини. Казват, вика, дигнали долара спрямо еврото с 3 пункта. Викам, ей, майни мръсни. Що бе, що го правите това бе? Не стига, че видим в тъпия град и ще ми качвате и долара спрямо еврото с 3 пункта. Вие нормални ли сте, бе? Вие сте нещастници, бе. Алчни хора сте вие. Зли хора, бе. И се разтреперих. Сърцето ми забумка. Кръвно докачих. И точно малко да се осъферим. И като джурна едно земетресение, налево, надесно, не мога да окротим колата, бе. Вътре като пиян. Щех да получим инфаркт. Едва ме окротих колата и вече така малко влезах в пътя, дето се вика и по радиото казват епицентъра 30 км от Пловдив. Викам, ей, майни гадни, защо е? Що само лошо искате да правите на хората, бе? Вие нещо добро не може да направите, бе? Не може да измислите нещо хубаво да направите на хората? След това казват, няма жертви, няма... няма разрушение. Викам, ей, това само майна може да... Всичко там е половинчато, бе, гадно, бе. Не може да направите едно хубаво земетресение с размах. Да има много жертви, много разрушения. Не, бе, враче, ситнят, имат и един тепенца малки, като гнони като пъпки там си израснали в града. Не, като някоя пернишка мина, влеж вътре да те зарови каманяк да умреш като дил животно. И точно гледам, треперят ми ръцете от шока, от земетресението. И аз съм тренирал йога и се концентрирам и си правя медитация. И от това ли ме заболе зъба? От тунела там след Ехтиманли, от мръсния въздух, не знам. Като ме заболе, викам, леле мале, леле ме малеле, викам, това е най-гадното нещо, което мога да ти се случи, бе. Това за Пловдив да тръгнеш, зъб да те заболи, бе. Това на брат ми не мога да го пожелавам, толкова е гадно, бе. Излизам и викам, сега трябва да спрем някой. Поне не съм в мой район, ще го спрем по добрия начин. Дигам ръка, първата кола, която мина, спре. Гледам Пловдивска регистрация, майна една вътре, изпочил се такъв, ще ме бие, бе. И той вика, какво ви боли? Викам, мене ме боли к***а. Айде, какво правим сега? Зъб ми боли. И? Ще ме удариш ли сега? Какво? Гледаш ми такъв. Ще ме удариш ли? Той вика, аз съм заболекар и ми скочи. Викам, спи на място, бе. Спи си, ти удиша на мястото, като ще те удиша, бе. Какво като си заболекар, бе? Паметник ли искаш да ти направим, бе? Той вика, отворете устата да видя. Викам, оле, аз на майна остана отварям. Значи аз си спомням, с баща ми бяхме в зоопарка в Тетевен. И той там ми каза, на майна остане отваряй. Викам обаче, в този момент седих, зъба как вибрира тук, като камбана бие, пулсира наляво надясно, не се трае. Викам, ако ще да пукнем, тук отварям устата. Викам, само без гейски номера, майна мръсна. Отворих, още не съм отворил устата и той като ми извади зъба и почервенях от злоба. Викам, ще го смачкам, като гнида тая майна мръсна. И това, че той се усети и се качи в колата и избега. Върнах се при колата, пипам зъба, нема го, той ми откранал зъба. Викам, халал да му е, да си го носи в тъпя Пловдив. Обаче и болката очуме. Викаме, то си ми мина. Качих се в колата, тръгнах, минах Пазарджик, там бе миностанцията, още малко покарах и спуках гума. Викам, леле, кой ме кара да ходим в Пловдив, бе? Кой, бе? Кой ми го наби това в главата, бе? Каренце ще търсим в Пловдив, ти лут ли си, бе? В София няма ли, бе? По-скъпо било, какво като е по-скъпо? Нервите, кой ще ми ги плаща, бе? Слизам от колата, 10 секунди не са минали, път на помощ и го гледам вътре, една майна, все така глава, с малки свински очи. С едни зъби криви ще ти заде там, ще ти изплюя. Викам, леле, това сега, ако ме фане тука, ще ме убие, ще ме зарови някъде, няма кой да ме открие 100 години. Бе. Викам, ще се правим на 2:30, Белки на мен заговори, гледам там Рио Родопския масив. Обаче той нахален, гадна майна, бе, зад гърба ми се промуша такъв. И вика, какво става? Аз се обърнах и го гледам. И чакам само да му отдали, да му върнем. И викам, какво става на него да наседаш? И той ме гледа и аз го гледам. И виждам спуканата гума и тръгвам да я крием с тяло, да не я види, да не вземе нещо да предприеме то тапанар.
Обаче той видя спуканата гума и се върна до колата и извади от багажника крик. А аз съм без оръжие. И отстъпих две крачки назад и той клекна и почна да маха болтовете. И аз гледам един хубав остър камък и викам сега да го фанем този камък, му го забучим в тъпата пимберица да умре тук като куче да го убием. Обаче викам ще дадат още 100. И към изтех ще се оправим, ама ще дойдат още 1000. И тогава се сетих. Бехме с баща ми в Гоце Делчев, в зоопарка. И той там ми каза, вика, майните са като хлебарки. Нощно време, вика, като си сложиш главата на пода и можеш да чуеш как пъплят. Пъплят по цяла България наглите майни. И викам, нека да си оправя гумата, обаче не мога да стоим така. Отидох и му източих 10 литра бензин, да не останам по-назад. В една тубичка сложих в багажника, той оправи гумата, качи се в колата, казах му, нямам пари, брат, ти си тръгнах. И вече точно влизам в Пловдив и ми звъни телефона. Отварям жена и викам, кома, мръсна, какво искаш бе? Вие на лут ме направих тебе. И тя вика, искам да се разделям с тебе. Викам, що ма, кажи бе, ти две хубави причини ми дай бе, що бе? Тя вика, защото си тъп и ти ми виждат краката, намериш и друг. Викам, откъде ма? Откъде ма, мръсна, кажи бе? Кажи да не дойдем, да ти смачкам главата, кажи бе, откъде бе? Отчумен вика, викам, що ма, кажи, що ма? Що не ми мълчи по телефона, ще дойдеш, ще ти люснем един шамар ма? Защо отчумен, що не от Пловдив ма? И тя вика, що па трябва да от Пловдив? Викам, що те са влизам в Пловдив, ето табелката, взе това за това и затворих телефона, защото си изнервих. Аз като се прибрах вечерта, я бих, намерих един хубав кол отвънка и като я подкосих краката и тя ми се сви, както и дай. Влезах в Пловдив, обиколих го целия, нямаше каренце. Купих си тая фанелка, ще изгорим само тук по махалата, ще съберем, ще направим парти. Отидах до Радомир, там си намерих и каренце, взех си две даже, пирони си намерих, чук, скрипец, много ефтин си намерих и такова. И се върнах в София, бих жена ми, както вече казах, хапнах малко и легнах малко да погледна телевизия и съм заспал. Като труп бех този ден, гаден ден, майнински ден. И на сутринта това си мислим, не може ли някой да ми даде малко власт? Да ме направи офицер, примерно, или генерал. Да изкарам всички майни, да ги изтипосам там на стадиона, на националния стадион, с публика, да гледа всичко. Ма много, от чужбина ще поканим хора да гледат. И съберем майните, да сложим вътре и арменци да сложим, и турци, и гърци, и румънци ще сложим, и макета ще сложим, и те са гадни, и бургазли, където се правят много тракани. И с една хубава права лопата да почнем да ги бием, силно да ги бием. И тогава се сетих, баща ми, веднъж бехме в зоопарка в Ямбол, и той там ми каза, вика, те майните само с Бой ще се оправят. И ако може така, момчета, нещо да напенете някаква връзка, да ми дадете малко власт, да оправим нещата. Благодаря.